До момента сме изпълнили основните пътни артерии в града. Кръшки проход, Симеон Велики, Мадара, булевард Мадара, улицата на ОСМ, улица Съединение, малко по Университетска и улица Марица, зоната зад пазара. Също така е готова улица Владимир Вичев зад Младежкия дом с пълно преасфалтиране по цялата й дължина и ръчни кърпежи по улица Андрей Веселин Стоянове, която е също от Младежкия нагоре. В момента групите на Бар Саде работят на улица Крумар Наудов и улица Васил Петлешков. До момента сме изпълнили 1400 метра квадратни ръчни кърпежи и 5500 метра квадратни машинни кърпежи. Забравих да кажа, че в квартал Тракия сме изпълнили улица Одрин, Тракия и Странджа с ръчни кърпежи на необходимите места, където бяха най-големите дупки. Положени са 900 тона асфалт, а цялата дължина, която сме покрили е от 12 км, това са 12 000 метра улична мрежа. За момента сме изхарчили 93 000 лева от тези 200 000 с ДДС. Нашето предприятие е паркинги и благоустрояване, където тяхната група също ще мине по част от уличната мрежа на град Шумен и кварталите, като там приоритет са улици с преобладаващо голямо движение, като започваме от улица Владайско въстание едната, която ще почнем. В момента са на Индустриална, където е зоната на Лавена. Тъй като знаете, там има много големи дупки. Те правят само ръчни кърпежи, нямат механизация за машинно изкърпване, като тяхната група ще отдели средства за есенно поддържане, т.е. до есента, ако на изненадат някои нови отворени дупки, да могат да ги затворят преди зимата, да няма после последствия зимата.